Ефективни срещи в офиса, на живо или онлайн. Случвало ли ви се някога да бъдете на среща, уж всички да са много ангажирани, но да имате усещането, че ако зададете въпрос на някой от присъстващите, най-вероятно няма да получите отговор или какво каза? Онлайн събитието Ефективни срещи има 3 конкретни фокуса. На първо място ще разгледаме 4 вида основни срещи, техния дизайн, как да ги правите ефективни и как да каните правилните хора в правилната им роля. Друг фокус ще бъдат 3 конкретни техники за задържане на вниманието на живо или в онлайн среща или във външна среща с доставчик, партньор, институция, потенциален клиент, така че да задържите вниманието за по-дълго и накрая да има някакъв резултат от тази среща. Не на последно място ще разгледаме 2 конкретни техники за събиране на идеи, за провеждане на високодинамична среща, в която груповата динамика да бъде висока и тази среща накрая да има не просто резултат, а резултат, който е насочен към решение на конкретна ситуация, на конкретен работен казус или просто за маркетиране на нов продукт. Ще разгледаме също така ефектът Димитър Пенев или как да запомните всеки един човек на срещата, дори да не помните неговото име.